说什么是说说就能说，说什么是说说男人说。Подайте му някои реплики. Може да е заради лентата на главата ми. Сега е да ви запътиш. Накъде да се обърне? Я виж там пилец. Тоди, погледни фотоапарата, Тоди. Погледни тук какво има. Я кажи нещо. Какво да кажа? Каквото искаш. Зъбките още не са поникнали си. Какво да кажа? Я ми кажи, момиченце ли си или момченце? Момченце. Аз пак мисля, че си момиченце. Да. А на колко годинки става? 7 години става много. Ти почваш вече на училище да ходиш. Но той ходи на върви клас. Втори клас. Я кажи какво училище учиш. А може ли да четеш и пишеш? На английски ли? И на английски? А на български? На три. Английски, български и... Да? И кой? И немски ли? Браво! We set street on the street of pizza, and cars passed by and flooded their rear view mirrors in order not to hear. Дружка рибка с удоволствие. И аз така правя. Изи. Сьомката. Питай си какво иска да ме това е сьомка пастърга. Do you want something else? Okay. There's also fish if you want. There is salmon, like, say, comme à la maison, mais c'est like trout salmon. I've never heard of that, but... It's trout that they feed with the pinky stuff, so it's the same, and that's why they call it like... Okay, so it's, okay, so... Is it like that? Yes. It's trout with pink 2, red 5. Фламингото пак Да, той има... Exactly Те се натурално, те са различни. Рибка нарича как? Ядат такива ръкоподобни образни. И оттам Там става такова, но те ще се радват да дали сиви такива. Да. Абе, трябва да ти кажа, аз съм живял толкова години в Тунис, имаше такива фламинго навсякъде и мисля, че съм достатъчно възрастна, за да преценявам какво ми се яде. Ако мисля, че съм малка, нищо е. Картофи на тебе ли? Предполагам. Да, благодаря. Та при Кея беше, почваше от 2 до 2500, аз като бях там. Да, That many dogs or did you have all? You were supporting because the house was them and then you paid service. Значи ние бяхме не точно в някакво миналата година. Отидохме и в Неапол, бяхме Клевно море. Да. но миналата година се спорваме. Съм една идея по-специализиращ, моят курс се води аз. Съответно се уча все по-малки групи и сега ще мога повече да се доближавам. И ти значи пиеш нещо. Силви моята чиния може. Добре, че каутер не е тук.说什么是说说就能说。
Странен шум.